Здравейте, приятели! Вижте, да покажа, да покажа тук 5 яйца. Да бъде сами за Великден. Ние бързахме още 40. А сега тук заради вас ще бъде само още 5. И сега ще почнат да заврят. Вижте ги. И къде вижте. И сега ще почнат. И засичаме 9-10 минути. Засичаме 9-10 минути и така. Ай сега. Ето, вече завряха. И засичаме 8-9 минути. Като са готови, ще се включим. Здравейте! Вече сварихме 5 яйца по 8 минути. Едно не се пукна, това е по-хубаво даже. Боже. Вижте сега боите. Лилава, синя, червена, зелена. Още има, но аз не ги взех, защото не знам. Само да сложа ръкавички, че по-малко бъде се олепах целия. Взех си една лъжица. Сега ще взема и хартия, защото ще ги обвивам в хартия, за да станат по-хубави. Ето. Сега. Извинете. Ме картона. Сега ще ги поставя в картона. Момент само, ще ме чекате за една секунда. Ще оставя едно. И съм готов. Сега. Първо се прави червено яйце. По традиция. Но ние вече направихме. Аз само тук показвам как ще се направи яйца. Не знам дали да направя, но няма да направя. Така, яйцето. Увиваме го. Вижда ли се? Вижда се. Сега ще го поставя тук. И ще почне с синята или лавата. Така. Сега ще сложа и от лилавата. Мисля, че ще стане хубав цвят. Сега. Тук да не цапам мушамата. Не съм го отбил. Сега от другата страна. Вижте къде ми е микрофона. Той работи ли? Я момент само ще ме чакате. Добре, работи. И първото яйце е готово. Това ще го поставя в картона. Сега вземем едно беличко, защото вижте какво има. Е такова червено. Ще вземем беличкото. Сега късаме хартия. Двечки, пък може и с памук. Те са 5 яйца. 3 ще направя с хартия, 2 с памук ще направя. Ай пак 3 скъсах.
Що така съм по 3, не знам. Не мога да броя ли? Така. Както казах, увям яйцето в хартия. И сега това ще го направим червено или лаво. И тези цвети ще го направим с зелено, с червено. И отиваме за памук за другите яйца. След това казахме червено с лилаво. Той има и други бои, но аз за 5 яйца 20 бои да докарам. Не се струва, според мен. За 5 яйца. Това няма да стане нищо. Лично ви казвам. Ще сложа и синьо. И как ще... Нищо не правя. Може и яко да стане. Пък може и нищо да не стане. И... Сега, ето го къде. Вижте. То малко като другото стана. Като първото. Ай сега червеното. Червеното е цвет. Това не е червено, ами по-тъмно е. Не, че го бърсам червено. И ще ми духне тук яйцето. И другите ще направя с памук. И аз забравих да сложа хартия пък. И бъди съм мъртв. Боже. Това не стана много, защото няма хартия, ама сега имам тук хартия да хабя друга ли? Пи, каква тая котка дете сега пък почна и тя? Мяу! Напази Господ. Боже. Не трябваше, тази ще зелено с синьо, ама. Сложим лилаво. И иде, че няма стане. Това не стана вече това яйце, ма. Сега ще ми какво стане. То се прочи. Ай сега, само отивам за памук. И така, намерих тук някакъв памук. Не е много, ама какво да направим? Не е много ли? Има той. Аз не иска да го късам, той пак взете с късана. Какво да ти кажа? Хоп! Аз не иска да го късам, той няма ми стигне пък. Какво да ви кажа? Ще стане работата. Решите. Ето къде е яйцето. Синьо или лаво. Пак. Да видим кое ще стане по-хубаво. Това или другото яйце. Което е синьо или лаво. Бай. Аз мисля, че нищо не става. Защото е дебел памук и според мен не може да влезе. Вижте. Но ще разберем какво ще стане.
То си проличи. Каквото стане. Куда-то. Че се... Бей! И аз го удавих. Вижте какво направих заради вас. Защо пак в синьо? Аз как в лилаво? Боже. Аз мисля в лилаво, пак в синьо го тъпнах. Сега пък какво направих? Нищо не правя. Просто бъркам цветовете аз, като чантаите. Спускаме тази топка. Това не стана, ама. Ще съпълно шамата. Аз место в лилаво го топнах в другия цвят. Аз да не го научих, че сигурно да сме до мен на микрофона и много силно се чувам. Но не се усещам, че имам микрофон. И до оператора, ако има на този кола, не може да се чуе. Трябва да взем. Защото при мен е микрофона. Сега от всички цветове. Ще сложа. И тъй нямам другите, поне да ги изхъбя тази боя. И аз вместо лилаво слагам пак синьо. При малко. Какво да ви кажа? И жълто имаше. Това са, тия бои са от тия степчета. Те са по едно ливче. Но и 20 са важна традицията. И 5 лева да са прижали, че за 5 лева важна традицията. Традицията я стеми. Да. Великден. Празник е важен. Нищо не бъдисахме. Аз ще ви покажа децата. После, като те станат резултатите, на други ще ви покажа, които ги правихме. Бей, земята какво стана? Бей, бързо, докато не е залепнал. И аз хич не се усещам. Капи. Бей, не. Сега вземам леките и почвам да мия. Ужас. Да, така. Сега. Спирам на пауза, малко да изсъхнат и пак се включим. Ето. Първото е те, което го направих синьо или лилаво. Ето, вижте. Сега ще какво е станало. Оха! Вижте. Ето. Вижте. Вижте какво е яко станало. Момент. Вижте. Вижте колко хубаво е станало. Сега ще изкараме другото. Тъй направих един баркоч тук. Червено, синьо. Сега ще им какво е станало. Оха, това е още по-яко. Вижте, гледайте сега. Момент. Виждате ли се? Това е червено. Това е синьо. И тук става лилаво, защото съм ги смесил. Много е яко.
взимам този бъркоч от хартията. Ето от всички, че сложих. Той пък най-яки станал бъркоч. Вижте. Вижте. Вижте, тук е станало зелено. Тук има червенко. Това най-яко е станало. Това е последното пък. Ей това. Синьо и ляво от памука. Ето ги обърках малко. Не! Чакай. Вижте! Вижте! Какво хубаво е станало. Това най-якото яйце. Пък другото ще е още по-яко според мен. Сега ще идем. Когато... Това не. Хич. Това е яко. Но няма цветови просто. Но е станало. Ето. Сега ще ви ги изкарам да ги видите. Ето ги. Отгоре ги покажи. Ето къде са. Ето както видяхте, моите яйчеца. Сега ще ви сложа една снимка на другите, които ги правихме сутринта. И мисля, че това е днескашното видео. Велик ден. Ще ви покажа пак. Но до вечера, днеска е събота, аз четвъртък, обърках се, днеска е събота. В 12 тази вечер ще има в църквата. И аз може да снимам. Ма една-две минутки. И неделя ще го кача. Неделя е 5. Неделя е 5 или 6 или не знам. Утре, т.е. Това аз като кача видеото ще е днеска. Когато ще го гледате, ще е днеска, но нищо. 12 ще снимам, като ще заобикаваме там от църквата или нещо. Вчера ходих да заобикавам масата. Под масата минаваме, но аз не се сетих да снимам. И затова тази вечер ще я снимам. Ето вижте пак яйцата. Чао и до скоро!